Здравейте хора, аз съм FreshPlace BG и днес ще снимам на Skyward с Леонат Епик. Здравейте от мен. Отиваме към спауна, само там отивам да... Къде си бе? Ето отивам от срещната страна. Хоп, идваш ли? Ела тук. Скачаме ли? Скачай. 2, 1, айде. Носи от мене. С куле. И при мен си. Ура! Виж отстрани таблицата. Да. Войко хранена. О, имам лък и 3 стрели. Добре. Къде съм чисто? Ура, имам лук. Без стрели. Аз направих меч вече. Три стрели. Накрая. Аз съм богат. Така, айде да се срещнем някъде. Къде си? Аз не знам в това. Имам кнокбак 1 на меча. Енджамнах си лъка и ми се падна добър енчан. Не, аз енчант на обратвата. Така. Още едно на лък. Слушайте. Колко е голям този мой скай. Добре. Аз отивам към средата. Отивай към средата, чуле? Първо да направим меч. Няма да ви дадам. Проклятието на членистоногия. Стига, бе! Какво? Проклятието на членистоногия. Аз имам кнокбак 1, това е добре. Не, бе. Да ги блъскам. Да, точно. Аз няма да си направя с един меч, бе. За първи ли, бе? Сам гледаш острота. Ура! Острота едно, стига, бе. Аз съм вече по средата. Тя къде? В средата, бе, към средата. Не знам. Джико Биголи. Ура, я се закри. Един умря. Биголи. Аз го отрепах. Ясно на средата да знам. Още един ще умре. Още един умре. Убих. Ние сме двамата, али да се биеме. Чакай. Ейди мъните се вари, почвам та. Чакай! Ай, не, няма да чакам. Ще ме убише. Какво става, бе? Отрепах та. Да, бе, добре. И печели хора. Аре, още един. Добре. Аре, чао.